Изкушавани от суетата на света, непрекъснато се лутаме в грешни посоки. Душите ни се нуждаят от светлина, за да намерят отново пътя. Пътя към Бога. Пътуването е съпътствано от изпитания, които не свършват, докато болката и страданието ни очистят сърцата ни, докато ни ги отворят за любовта, докато ни приемем всичките си сетива, че ние сме Божии творения, а Бог е пътят, истината и животът. Едва тогава душите ни се оттърсват от своето безпокойство. Аз ще ръководя това пътуване и ще ви разказвам различни неща. То се казва Скални храмове и манастири, както казах. Завършила съм специалност иконография в Православния богословски факултет на Великотърновски университет. И преди рисувах повече стенописи, из България съм пътувала доста. Искам да ви представя още един човек, който е важен за нашия престой тук в Русе. Това е отец Добромир. Той е мой колега и също е завършил иконография заедно с мене в Търново. Пътуването така е замислено, че във всяко едно място, което посещаваме, да се срещаме с местното духовенство, така да се каже. И тук в Русе един вид наш домакин, или как да го нарека, е отец Добромир. Идеята на пътуването е не само да посещаваме скални манастири, но да се запознаем и с самата епоха, в която скалното монашество е имало възход. Което трябва да се знае, че най-големият възход на скалното монашество е свързан с едно учение, наречено исихазъм, което идва, може би, от тези Добромир трябва тук да се включи. Но преди да продължим за исихазма, ми се иска да разбера всеки един от вас нещо повече да каже за себе си, за да се опознаем по този начин един друг и ще помоля Стефка да започне. Казвам се Стефка Василева, омъжена съм, живея в София. Работя в метрото, подземната железница. Особено обичам историята на България и особено ми интересува историята на църквата, за която почти нищо не знам. Наталия? Аз съм Наталия Томова. Сега скоро навършвам 64 години. Научен сътрудник съм в Цузой Бан, работя още. И аз започнах православното си образование през 2001 година. Да, много късно, но започнах с голямо желание и аз се образовам. Браво. Православно. И освен това, историята ме интересува, чета много. Това, което съм пропуснала през целия си дългогодишен живот, сега искам набързо да го наваксам. Да, и за мен е даже същото, наистина. Вие сте млада, аз съм баба. Така, искам да направя едно съобщение. Вече всички забелязахте камерата. Искаме да направим един филм, който да представя това прекрасно наследство и тази духовност, която се развивала по българските земи и това пътуване, защото вие сте пионери по тези стъпки, по скалните на манастири. Това е второто пътуване и искам да ви представя Миглена, която тя ще се представи сама и също и Милена, която ще бъде наша операторка. Правенето на кино ми е нещо като мечта, която съм много щастлива, ако успея да се случи точно чрез направата на този филм. Това прежит, което ние ще преживеем тук, да може да достигне до възможно най-много хора. Ако човешките мечти са породени от любов, Господ винаги помага. Той по-добре от нас знае от какво се нуждаем. Но за да вървим по предопределения от Него път, трябва не да се страхуваме, а да вярваме. Когато усетя, че губя посоката, аз просто затварям очи и се оставям душата да ме направлява.
Тя най-добре знае къде да ме отведе. На времето съм се чудила как сме славяни. Българите е див народ, а сме България. Как става така? Сега вече от книгите разбрах как. Че наистина България е била и ще бъде много. Казвам се Вяра, православна християнка съм. Да, за историята на България, на християнството в България и за географията на двете малко знам. Какво друго трябва да кажа? Толкова стига. Мълчалива съм. Казвам се Евгения Костова. Инспектор съм в агенцията по приходите в офис център. Тематиката ме интересува и екскурзиите също ме интересуват. Казвам се Добри Балабанов от Пловдив. На 56 години съм. Семен с едно дете. И мен също ме интересува историята, църквата, развитието. Искам да науча повече неща. Обичам да помагам на хората. I'm Дайске, няма мото. Дайске е мото, се казва. I'm from Japan. От Япония съм. And he invited me to this. Той ме покани. Yes. На това пътуване. Yes, and his father and mother gave me a lot of things, like Bulgarian food. Неговите, на Георги, майка му и баща му, добрия баща му, му дали много неща, като българска храна. I like them. Харесва ги. So, and I'm interested in Bulgarian culture. And history. Интересува се много от българската история и култура. Казвам се Георги Балабанов, студент съм втори курс в Техническа университет в Пловдив, специално с индустриален менеджмент. Миналия семестър бях в програмата Сократ и Еразмус в Германия, където се запознах с Дайски, но тогава не знаех, че ще бъдем заедно на тази екскурсия и се много радвам, че сме тук. Бе тук Йорданов от Русе. Учил съм се да карам кораби, в момента управлявам собствения си бус. Работа не за това, което съм учил. Обичам да пътувам и ще ми е много приятно с вас, когато разбрах, когато Гергана ми предложи да пътувам. Просто се помолих да бъда избран аз, защото и на мен наистина ще ми е много приятно да видя всичко това, което ще посетим. Аз се казвам Йордан Ходжев и се включвам в това пътуване с знанието, че ще бъде едно приключение както в пространството, в времето, така и в областта на духа. Милена не можа да каже нищо за себе си, но ще успееме да го направим това нещо, да каже нещо за себе си. Женя съм, имам две деца, жена ми те е завършила богословие, тъй че сме на домашна църква. Когато тръгваме на път, внимателно приготвяме багажа си. Още по-отдалеч се подготвяме, когато тръгваме на най-дългия път в живота си, този към Бога. Така и сега, съзнателно или не, всеки от нас дълго се е подготвил. Защото какво, ако не пътуване на душата към Бога, е поклонническото пътуване. Тебе благодари. Господи, помилуй! Събирай от небето и Господи, нашите души на Господа да се помилуй.
Светото Евангелие по Евангелиста Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! В това време един момък се доближи до Исуса, като му се кланяше и казваше: Учителю благи, какво да сторя, за да имам живот вечен? А той му отговори: Защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Ако ли искаш да влезеш в живота вечен, опази заповедите. Казва му: Кои? А Исус рече: Не убивай, не пролюбодействай, не кради, не лъжи свидетелства и почитай баща си и майка си, обичай ближния си като себе си. Момъкът му казва: Всичко това съм опазил от младини. Какво още ми недостига? Исус му рече: Ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и раздай на сирома си, и ще има съкровище на небето. Па дойди и върви след мене. Като чу момъка тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. А Исус рече на учениците си: Истина ви казвам, богат мъчно ще влезе в Царството Небесно. И още ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богатия да влезе в Царството Божие. Като чуха това учениците му, твърде много се чудиха и думаха: Кой тогава може да се спаси? А Исус, като погледне, рече им: За човеците това е невъзможно, ала за Бога всичко е възможно. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Христос казва, че там, където ни е сърцето, там е и нашето богатство. Ако човек е превързан към голямото си богатство, дори изобщо към това, което има, това няма да му даде живот вече. Апостол Павел и той казва, че където е нашия отец, там е нашето отечество, че ние сме за малко на този свят, че тук именно ние се борим за бъдещия живот, за бъдещото царство. Страданието на Исус Христос е лек за нашите души. Смъртта на Неговата плът е живот за нас в бъдещия век. Там, където е нашето сърце, там е и нашето богатство. Там, където е нашият Отец, там е нашето Отечество. Литургията приобщи душите ни към Христос, а Христос ни приобщи един към друг. Няколко сърца споделили любовта и страданието. Така изпитанията по пътя щяха да бъдат по-леки, а радостта от преодоляването им умножена. Съвсем по-японски, Дайски внимаваше да не смущава молитвите ни и да проявява уважение към нашия духовен мир, различен от неговия. Не мога да не призная, че често го поглеждах и без да ми е работа се питах, какво ли щеше да отнесе неговата душа от това пътуване. Не зная какъв е отговорът на Дайски. Вероятно личен и деликатен като всичко японско в нашите балкански представи, но неговото присъствие бе възможност за всички нас, които бяхме поели постъпките на исихастите, да погледнем на себе си отстрани, да се научим да не даваме непоискани ни оценки и да не се осъждаме един друг, както ни учи Христос. Историята на това свято място датира от средновековието в периода на Второто българско царство, 12-14 век, са живяли монаси и сихасти. Това е една малка част от огромен комплекс, който се е простирал по цялото поречие на река Русенски лом, или още както напоследък се изразяваме, нали, за река Русенски лом и притоците, и нейните притоци Поломие.
Съдбата на монасите и сихасти е така, да се каже, тъжна, нали? Защото те престанали да съществуват след османското нашествие тези места като свети обители. Ние не знаем за тях, нали, за тяхната история. Най-вероятно е след османското нашествие те да са една голяма част от тях, да са станали дори мъченици за вярата. Този манастир е известен най-вече с това, че тук е живял преподобни Димитрий Басарбовски, родом от село Басарбово. С едно изречение можем да кажем, през земния си живот той е прославил Бог, а Бог го е прославил след земния му живот във вечния живот. Успението на свети Димитрий станало буквално на брега на река Русенски лом. Когато придошли водите на реката, те погълнали тялото му. Минали години хората от селото го позабравили, но ето че станало едно чудо в малкото селце. Имало една девойка, която била сляпа. В съня се тя видяла свети Димитрий. Той казал кой е, нали, къде са неговите мощи и как да ги намерят и да ги извадят, нали, как да се отнесат, нали, към тях. След като се събудила от съня си, разбрала, че вече вижда. По описание на девойката намерили мощите на преподобния Димитрий Басарбовски във водите на лом, извадили ги. Те видяли, че са нетленни и чудотворни. Мощите на свети Димитрий били пренесени в село Басарбово, в селската църква, и там те стояли до пренасенето им в Румъния. Националността, тук земната националност не е от никакво значение, нали, за вярващия християнин, защото много пъти казва то, че защо не си върнем обратно мощите, от кого да ги върнем? Те са при православни християни като нас. Трябва да бъдем единни във вярата, единни във всичко. Единство без любов просто не е единство. Трябва да има любов помежду нас. Свети Димитрий Басарбовски се е заселил тук, но той е знаел за подвига на тези монаси, които са се подвизавали по тези места и са практикували те нареченото учение за исихазма. Исихазъм буквално значи безмълвие, съзерцание. Разцвета му е през 14-15 век, когато един от изаторите, така да се каже, на исихазма, това е свети Григорий Палама, който разкрива учението за обожението и казва, че чрез участие в благодатния живот, чрез участие в таинствата и съзерцаване на нетварната светлина, човек достига своето обожение. Исихазмът е подвижнически живот, който практикува умната ми молитва, т.е. молитвата Господи Исусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грешния. Тази молитва е известна с това, че е самодвижна. Наречена е царицата на молитвите и сихастите именно са я практикували постоянно, като са съзерцавали именно тази нетварна Божия светлина, която очиства ума. Тази умна молитва е характерна за всички нас и ден не трябва да минава без да кажем сърцето си: Господи Исусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грешния. Исус Христос пости в пустинята 40 дни, за да победи дявола. По Неговия пример, монасите се откъсвали от светската суетня и се усамотявали в диви места, за да изпитат сами себе си. Животът им преминавал в безмълвие, пост и молитва. Надмогвайки човешките страсти, те очиствали сърцата си и душите им се отваряли за божествената светлина. Праведният живот в продължение на векове облагородил скалите. Въпреки тежките години на робство, местата, обитавани от духовниците, съществуват и днес за поклонниците, които се стичат към тях. Стъпвайки по тази земя, усещаме духът на исихастите да бди над всички нас, които непрекъснато се изгубваме в изкушенията на ежедневието и се отдалечаваме от нашия Отец. Затова, призовани от Бога, идваме тук, за да намерим опора за духа, покой за душата и умиротворение за сърцето. Тебе,
благословим Тебе, благодарим Господи. Времето, Варовиковата скала се е поразрушила. И заради това сега не са много достъпни. Достъпни са, но не е без риск за здравето. Заради това ние ще посетиме така есенцията, ще видиме тази църква. Тя е паметник на ЮНЕСКО. Това, което е характерно в случая, че ще влеземе от апсидата, което не е характерно за православен храм, но пътя, оригиналния, който е бил, той се е загубил. От времето самата скала се е изтрила и заради това сега е този подход, който е от към апсидата. Манастира е бил посветен вероятно на светия архангел Михаил. Тук от северната страна има и параклис на свети Герасим Йордански. Свети Герасим Йордански е бил един така голям подвижник, който е живял в Йорданската пустиня. Въпреки ерозията на варовиковите стени, главната църква на манастирския комплекс Свети Архангел Михаил все още могат да бъдат видени уникални стенописи от 12-14 век, когато е разцветът на монашеското движение в България. Светата обител е основана от монаха Йоаким, по-късно известен като първия български патриарх Йоаким Търновски. Той с помощта на цар Иван Александър изградили тук манастир, който постепенно прераснал в огромен манастирски комплекс и се превърнал в мощен и сихаски център. За благодарност към цар Иван Александър, на една от фреските той е изобразен като ктитор. Повечето от запазените стенописи разкриват сцени с важни моменти от живота на Исус Христос и Неговите ученици. Сред тях са Тайната вечеря, предателството на Юда, Пилат си измива ръцете, Юда връща сребърниците, съдът на Каяфа и отричането на апостол Петър, обесването на Юда, страстите Христови. В центъра на фреските на тавана е ключовото за разбиране на исихастите евангелско събитие преображение Господне на планината Тавор. Божият син се преобразява и се явява в пълна небесна слава пред трима от своите ученици, благословени да се насладят на нетварната Божия светлина. Посредством безмълвие, съсредоточване на ума в сърцето и практикуване на Исусовата молитва «Господи, Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешника», аскетите се устремяват именно към тази нетленна светлина, строяща от Бога. В този чудно красив свят, в който Бог е съхранил разнообразието от птичи песни и ароматите на диви цветя, нашите души летяха подир стъпките на исихастите, подир техните молитви, подир тяхното безмълвие. Тук на сърцето му е леко, тук умът е спокоен, тук душата не се нуждае от думи. Достатъчна е простичката молитва «Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника». Тук не се нуждаем от доказателства, че Исус Христос съществува и вчера, и днес, и утре, независимо, че камъкът се руши. Недалеч от Ивановските скални църкви, отново в Поломието, се намира Червен, един от големите духовни центрове на Второто българско царство. Днес той е най-запазеният средновековен български град, по чиято бойна кула е възстановена Балдуиновата в Царевец. В местността около Червен са съсредоточени множество скални църкви и монашески килии. Почти всички са разрушени, трудно достъпни и без стенописи.
Всичко, което виждате, е предимно консервация. Реставрацията е много малко тук. Буквално тези стени, които са открити от жилищни сгради, работилници, църкви, са след разкопките, само една запечатка имат консервация. А от българска покривна летопис е известно, че червен е съществувал през 11 век. Видение Исаево говори за това. Най-вероятно тогава той е бил само на единия скален ред, все още малък, по-скоро като военен център, но се е намирал на стратегически важен път. Този път всъщност е предопределил появата тук на селища от различни епохи. Той е античен път, наследен е през средновековието. А в периода на Второто българско царство е свързвал столицата с Дунава. И така Червен се явява като един от основните военни центри в долината на Русенски лом, защитавайки пътя от север. През 1235 година идва митрополит при цар Иван Асен II, издигнат нов патриарх, верен на православието, Йоаким I, който е тук от района на днешното село Иваново, където са по-късните скални църкви вече от периода на Иван Александър, от времето на Иван Александър. Но той е привлякал вниманието и така, като местен такъв човек, вероятно праща митрополит тук. Тогава изграждат една църква в другата част, другия скален ред. Там се внася едно оживление, заселват се хора и на него, и по-късно той вече е с крепостни стени, свързан с тази по-старата част, цитаделата. Много добре е укрепен и поетапно се разширява както укрепената част, така и незащитените жилищни квартали, които освен до реката и най-късно е в тази посока, там една църква е разкрита нагоре, така, около 300 метра. Обширен е Червен през 14 век. Той е бил по площ след Търново, втория град в Северна България. И много голям административен, църковен и стопански център, въобще църковно-културен център, тъй като освен като митрополитско седалище, той е бил и привлекателно място за монаси, отшелници, които са уединявали в тези скални църкви в долината на Русенски лом. Самия Теодосий Търновски идва. Тук от неговото житие е известно, че се е надявал да достигне по-високо знание във връзка с духовното си израстване. Нещо и привлякло вниманието му близо до Червен. 1388 година е похода на Али Паша в Североизточна България и той разрушава Червен. Града е опожарен, има следи от огромен пожар. Дори западната порта е намерена, увъглена. И постепенно губи значението си, запада икономически и жителите намаляват, слизат долу, където е днешното село, до реката. И тук сме в природен резерват. Красиво е, вятърът шумоли сред листата на дърветата, а птичките пеят, без да се смущават от нас. И тук душата се усеща едно цяло с Бог и Божиите творения. Тебе благословим, Тебе след литургията в село Басърбово, Басърбовския манастир Иваново и Червен, денят все още не беше свършил. Трябваше да приготвим храната за следващия ден, а той се очертаваше да бъде не по-малко вълнуващ от днешния. Предстоеше ни да обиколим скалните църкви и манастири по Шуменското плато. Не знам дали всичко, което Дайски видя до сега, го е впечатлило, но той определено ни събра очите със своето спокойствие, организираност и прилежност. Японският гражданин се включи в подреждането на храната и с чиста съвест мога да кажа, че работи два пъти по-бързо, като в същото време неговите турбички приличаха на строени за парад. Остана му време дори да помогне и на останалите. Остана да се погрижим само за вечерята. Петко се зае с най-важната част – огъня и скарата.
Всички сме много изгладнели, а Надай му предстои за първи път да опита жарени български кюфтета. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни внесли в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата в веки веков. Сплетени сме и молитвата ни е силна, устремена към Бога, едновременно утвърждаваща и осмисляща нашето съществуване. Завършекът на днешния дълъг и изпълнен с преживявания ден е в хармония с литургичното му начало. Усещането за Бога е осезаемо. Какво ли ни е подготвил за утрешния ден? Още скални манастири, килии и църкви сред красиви зелени гори ни очакваха на Шуменското плато. Троицкият, Костадиновият, Хан Крумовският и Див Дядовският. Свети храмове, изоставени и сякаш забравени от Бога. Всъщност забравени не от Бога, а от хората. Намолена земя, която призовава душите ни, само ако са отворени за Христа. Намираме се пред Троицкия манастир. Носи името си или от Света Троица, или от село Троица, което е отдолу, което също пък селото е кръстило на Света Троица. Очаква се да бъде достъпен в скоро време. За сега е недостъпен, без алпийски съоръжения. Началото му е поставено от монаси Исихасти, 12-14 век. Исихиел, гръцка дума, мълчание, смирение. Турското робство е бил разорен, монасите са разгонени и сведения след това няма за него да се използва по предназначение. Стенописи и следи от стенопис и иконостас няма останали вътре. Предполагаш, че манастирът е ограбен. Сгушени и скрити сред дърветата, скалните църкви и манастири по Шуменското плато ревниво пазят своята непорочност. Пътеките към тях така са се приплели, че ако нямаш водач, неминуемо се изгубваш поне няколко пъти преди да откриеш верния път. Но не търсиш ли, макар и с риск да сгрешиш, никога никъде няма да стигнеш. А за това са и хората, да си помагат в трудните моменти. Преодолееш ли изпитанията по пътя към Бога, Той те възнаграждава с красота, любов и хармония. В това се уверихме всички, които се осмелихме да стигнем до окото. Природен феномен, в който хората съзират Божията промисъл и възприемат като окото на Бога. Peace! Make love, not war! Тук, в присъствието на Бог, не е важно на какъв език говориш. Хората се разбират на езика на любовта. Ето го и Костадиновият манастир. Местата светини открива само този, който иска силно и е готов да мине през всички изпитания. Дори да вижда, че няма на какво да се опре. Дори да вижда как камъкът, от който изиждаме храмовете, се руши. Дори да вижда храмовете, които са изсечени в камъка, как се рушат. Също както когато поемаме по пътя към Бога. Изпитанията понякога изглеждат нелогични и ни се струва, че разрушават живота ни. Но преодолеем ли болката, злобата и гнева, чрез любовта, по-силна от всичко, си научаваме да вярваме, да се надяваме и да обичаме. Любовта опазва душите ни, както пази и светостта на този храм, въпреки рушението на камъка. Дево, радуй ся, благодатная Мария, Господь с тобою.
достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, винаги блажена и пренопорочна и майка на нашия Бог. Почтима от херовимите и несравнено по-славна от серафимите. Нетленно родила Бог славо, Тебе, истински Богородице, величаем. Слава на Отца и Сина и Светия Дух и сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на Твоята пречиста майка и на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии, помилуй нас. Амин. Усмихни се. Ама опашка. Какво дупенци като на бейби? Дупенцето е... Виж, виж, виж. Да. Оп, сечно като бейби. Господи, люди твоя и благослови достояние твое, повери православному българскому народу, сопротивния даруя и Твое сохраняя трепес Христу Твое жителство. Гората пее, слънцето пече силно и бродим с часове по пътеките на Шуменското плато. Никой не се оплаква. Всички сме се оставили на преживяването. Всички сме част от природата. Благодарим и поемаме отговорността, сърцата ни никога да не забравят любовта, която Христос ни завеща. Онази дълготърпеливата, пълната с благост, любовта, която не завижда, не се превъзнася, не се гордее, не безчинствува, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, а се радва наистина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява и всичко претърпява. Онази същата смирена любов, която ни изпълва, когато се молим и когато благодарим на Бога, когато сме най-щастливи и когато сме най-тъжни, когато се ражда дете и когато изгубваме близък. Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. Трябва да имаш много любов в сърцето си, за да получиш разрешение от Бога да стъпваш по тези места. Това вероятно е и причината храмовете по Шуменското плато да остават скрити от очите на повечето хора. Хубаво е и на нас не ни се тръгва, но трябва да вървим и да отнесем по домовете си преживяното. Да се приберем с по-добри сърца и с по-ясни умове за заобикалящия ни свят и случващото се в него. Няма нищо нелогично и нищо, което да не е изпратено от Бога. Всяко събитие е породено от нашата любов или от липсата на такава. Затова знаем, че трябва да си тръгнем, за да внесем частица от светлината, която получихме тук, сред нашите близки. Но така също знаем, че пак ще се върнем по тези земи, когато душите ни отново бъдат призовани от Бога. И следващия път ще вървим по-сигурно по пътеките на Шуменското плато. И
имитираме поглед към светлото бъдеще. Дошли в археологически музей Велики Преслав, открит през 1981 година по случай 1300 годишнината. Ще започна с една година, която е съдбоносна за по-нататъчното развитие на Преслав като столица. Християнството приемаме през 864 година при царуването на княз Борис I. Защо се е наложило това? Главно поради три причини. Първо, за да се обединят в една група славяни и прабългари. Второ, за да черпим от натрупалия опит от другите страни в културно отношение. И трето, за да бъдем признати като самостоятелна държавна единица. След като утвърдил християнството, княз Борис I се оттегли в покоите на манастир сред четене на книги и проповеди. На престола слага своя най-голям син Владимир, а по-малкия Симеон изпраща да учи в Магнурската школа в Цариград, за да се подготвя за духовно лице. Той е смятал, че това е най-правилният път, но по отношение на своя най-голям син Владимир изгрешил. Отблизо е следял всяка негова крачка и щом се научава, че Владимир иска да върне езичеството, без колебание се отказва от своя първороден син. През 893 година тук в Преслав свиква събор, на който се взема решение Владимир да бъде снет от престола, хвърлен в тъмница. За официален и богослужебен език се обявява българския, столицата се премества от езическа Плиска вече в християнски Преслав и на престола сяда Симеон. И така от 893 до 971 година, близо 80 години, Преслав или Велики Преслав, както наричат града старите хронисти, е втората столица на Първото българско царство. Стария град се е намирал на юг от новия и е заемал площ от 5 квадратни километра, обграден с две крепостни стени. Стените са били изградени от бели дялани блокове, високи 10-12 метра. Ширината е варирала от 2 метра и 80 до 3 метра и 25 сантиметра. Втора крепостна стена, подобна на първата, и обграждала вътрешния град, където се е намирал двореца на цар Симеон и отделните административни сгради. Между външната и вътрешна крепостна стена в външния град са живеели занаятчии, търговци, войници. Според една хроника Симеон гради и украсява своята столица в продължение на 28 години. Изключително хубав е бил Велики Преслав. Но най-красивата сграда за онова време ще да е била кръглата църква, която се намира в външния град. Позлатеният и купол се е виждал отдалеч, а вътрешната й украса, великолепните пана, бои, цветно стъкло, са смайвали посетителите, дошли отдалеч, за да видят Симеоновата столица. По същия начин, със същата пишност и красота, е бил украсен и двореца на цар Симеон. По това време Преслав става център на материална
и духовна култура. На материална, защото тук се създават занаятите и изкуствата и стигат високи върхове за онова време, а на духовна тук е просъществувала Преславската книжовна школа. През 971 година в Преслав идва византийският император Йоан Цинисхи с многохилядната си армия и превзема Преслав. На тръгване назовава града Йоанополис, но няма да е бил дълго време в тяхно владение, защото византийски хронисти съобщават, че през 1001 година Василий II идва отново и съвладява Преслав. Но идва и преломната 1388 година, в която Преслав е завладян от турците. Една част от белите блокове, заедно с мрамора, са били претопявани за производството на прочутата по онова време преславска вар, а друга част е била пренесена в Шумен и областта за строежи на мостове, джамии, военни укрепления. Утвърждаването на християнството от нашите предци е съпътствано от период на духовно и материално величие, а столицата Велики Преслав олицетворява това величие. Величие както на България и нейната култура, така и на българския дух, поел по пътя на Божия син Исус Христос. Краткият, но бляскав живот на Велики Преслав, унищожаването на красотата и величието на втората българска столица е може би знак, че всичко съкрадено на земята е временно, независимо колко голяма е славата му. Защото нашето царство е там, където е нашият отец. Славата и величието на Преслав са били потъпкани, но българският народ е утвърдил вярата си и е приел християнството със сърцето си за свой път. Защото нашето богатство е там, където е нашето сърце. И колко богат ще бъде светът, в който живеем, не зависи от умножаването на парите и имотите ни, а зависи единствено от любовта в нашите сърца. Свят, изпълнен с богатството на добротата, милосърдието, радостта и мира. И наистина, понякога в сърцата ни се събират толкова много радост и любов, че те сами избликват. Душата полита нагоре, а сърцето ни удържа без да ги сподели. Това са и прелестни мигове, дарове от Бога. Господ е създал толкова много красота на земята и нас като част от нея. Най-хубавото, което можем да направим, е да се радваме на щастието, споделяйки Божията любов, от която има за всички. Значи, искам да ви разкажа първо защо сме тук на това място. Тук е един много характерен пример, защото освен, че се наслагват различните цивилизации, се наслагват и съвсем различни култури от религиозен характер. На едно и също място, още 5-6 хилядолетие преди Христа, е имало население, което е живяло тук, в тази посока, в дясно от нас, има две пещери, голяма и малка, и в тях са намерени следи от тези праисторически хора, които са живели в тях. В по-късно време тук има още култури, които са се наслагали в района. Има Тракийско светелище в ляво от нас.
И освен древните траки, много бързо се преместват също елини, т.е. гърци, и които по-късно съответно са наследени от римляните. Колко станаха културите до момента? 4. Праистория, елини, римляни, траки. 6-ти, 7-ти век по тези земи пристигат прабългарите, предшествани от славяните, но прабългарите са тези, които са дошли тук и са се заселили в този район. Мадарският конник направен и издълбан от тези прабългари. Той представлява интерес още след самото освобождение на България. Такой е изобразен, та е Хано Муртак, та Хан Аспарух, та не знам си кой. Последните твърдения, че са Хан Тервел, но те са силно оспорвани от историците и много историци смятат, че не е Хан Тервел, ами това е просто изображение на популярния тракийски конник. Мадарското плато е от такава мека варовита скала, която лесно се изронва от времето и търпи поражения, търпи ерозия и то доста бърза. Около релефа има 4 надписа. Не са разчетени, поне цялостно, частично някои неща са разчетени. За датировка на самия релеф се предполага 8-9 век. Следващата култура, която се развива тук, е вече християнската. Горе, най-отгоре на скалите има крепост средновековна. И ако искате да се пробваме да се качим горе до крепостта. На Мадарското плато представата за миналото, настоящето, а оттам и за бъдещето напълно се оплетоха и аз повече не можех да разплета нишките им. Горе от Мадърското плато, където се издигаше поредната средновековна крепост, съзряхме как долу в низината, до тракийско светилище и прабългарско капище, са издигнати каменните основи на християнски храмове. Вървението по криволичещите пътеки на различните вярвания е търсенето на път към Бога, което за българския народ продължава до приемането на Христа. И вече векове наред непрекъснато преоткриваме най-простичката истина на света. Спазването на Божиите заповеди не е въпрос на остаряло мислене или на страх от Бога, а въпрос на любов. Любов, която дарява с живот и осмисля човешкото съществуване. Изглежда толкова простичко, а защо ни е толкова трудно да се изразяваме чрез любовта? Защо е непосилно за преходната същност на човешкия ум да обхване безкрайността на Божията любов, безкрайността на Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало. И ето ни пред портите на първата българска столица Плиска, залез на езическа България, изкрев на християнска. Плиска, раздирана от болката на един народ, който скъсва с миналото си, със своя бог Тангра, за да заживее в Христос, но без да забравя корените си. Плиска имаме 3 укрепителни или защитни пояса. Първият, това е земленото укрепление, което загражда площ от 23 квадратни километра. Това е така наречения външен град.
Това земляно укрепление представлява дълбок 5 метра ров и пръста от рова натрупана под формата на вал. Вал има височина 4 метра. В основата си рова е широк 12 и на повърхността вече неговата ширина достига до 16 метра. Не е бил пълен с вода. Във външния град, който е площ от 23 квадратни километра, е живяло обикновеното население в полу, вкопани в земята землянки, като селищата им се разполагали предимно около рова с цел неговата защита и пълноводната в миналото река Асар-Дере. Сега така се казва, тогава как се е казвала, не се знае. Почти в центъра на външния град е вътрешния град, заграден от крепостни стени. Те вече се явяват втори укрепителен пояс и като трети това е цитаделата. Първоначално стените на крепостта и на цитаделата са били дървени. Две успоредни една на друга ледици, побити колове, пространството между тях запълнено с земна маса и камъни. Като целият облик на вътрешния град е бил дървен. Постепенно само, че дървените сгради са заменени с каменни, като първа каменна сграда, това е така наречения Крумов дворец и Крумов, защото последно хан Крум е живял в него. Иначе е изграден малко по-рано. Той е с доста внушителни размери, 75 на 59,5 метра на два етажа с по две коли на западната и източната стена. Заграждал е вътрешен двор и е изпълнявал едновременно и жилищни и представителни функции. Когато е изграден Крумовият дворец, от тогава започва да се изгражда и мрежа от тайни ходници в Плиска. Тези тайни ходници пресичат северната и южна крепостни стени. В случай на вътрешна опасност, да може владетеля да се изнесе на безопасно разстояние, най-вероятно са осигурявали и бърза връзка между отделните сгради. От периода на Крумовият дворец е и голямото водохранилище в цитаделата. Плиска е била водоснабдена, вода се докарва на 8 км от столицата по водопроводни тръби, глинени са. През 811 година столицата е разрушена и опожарена от византийския император Никифор I Геник. Разрушената столица се възстановява от синът на хан Крум, хан Омуртаг. Той е известен и като хан строител. При него крепостните стени стават камени. Източната порта, тази от която влязохме, е била главна, официална и пред нея са стояли два каменни лъва, символично пазейки я. На една трета от разрушения Крумов дворец хан Омуртаг изгражда тронната палата. Тя вече изпълнява само представителни функции. Също на два етажа, трикорабна от базиакален тип. Стената на цитаделата я прави от червени тухли, така сега пак я направиха и в нея изгражда малкия дворец. Две абсолютно еднакви половини, западна и източна. Това е вече неговото жилище. Изгражда е по-модерна за времето си баня с хипокаус. Това е под подово отопление. Следното помещение – колонки от тухли. От запад е канал и помещението, където се е намирала пещата за гряваща въздуха. Горещия въздух преминава между колонките, а върху тях е имало още един път. Изграждат се и двата езически храма. Капища се наричат прабългарските езически храмове. Два вписани един в друг четириъгълника, посредата масивен каменен стълб, върху който вече се извършвали жертвоприношенията. Малки езически храм е в цитаделта, понеже владетеля е бил и главен жрец, а големия южно от нея. С приемането на християнството, езическия храм в цитаделата е разрушен и основите му покрити с каменни плочи, за да не се личи, че е имало нещо там. А този, който се намира до тронната палата, може би да се покаже някаква приемственост, е преустроен в църква. Първо по-малка, след това по-голяма. Това е така наречената дворцова базилика. За нуждите само на владетеля се изгражда малка кръстокуполна църква в цитаделата, а за катедрален храм е служила голямата базилика. Тя се намира на километър и половина североизточно от вътрешния град и до нея се е достигало по каменно наслан път, сега асфалт. Голяма, защото е една от най-големите на Балканския полуостров. 99 метра дълга, 30 широка. Северно от нея е резиденцията на архиепископа, наподобяваща тази на владетеля и манастира. Манастира при голямата базилика, княз Борис приема учениците на Кирил и Методий през 886 година и се полагат основите на Златния век. Плиска е столица до 893 година. Тази година най-големият син на княз Борис, Владимир Расате, прави опит да върне езическата религия, за което е ослепен, хвърлен в тъмница и тогава се свиква народен събор, на който наред с другите неща се решава столицата да се премести в Преслав, за да се скъса окончателно с езичеството. Тебе
Тебе благословим. Навсякъде по камъните на Плиска се виждат следи от езическото минало. Прабългарски руни върху 1300 годишни камъни, редом с кръстни знаци. Случайни или не маркировки, предначертаващи пътя за поколенията. Плиска е естествен паметник, чрез който е увековечена най-голямата битка, спечелена от българския народ. Битката на духа. Какво са преживели предците ни? По-силни ли са били от нас, за да се откажат от всичко, в което са вярвали? Оправдаваме ли ние болката на преживяното от техните души? Сърцата ни опазват ли Христовата любов? Намираме ли пътя към Бога? Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. На такова място изпитваш само любов, чиста любов. Безкрайна морска шир, птици накацали по скали, обгърнати от морска пяна. Пещери, рушащи се под напора на солената вода. Откак свят светува, тук всички живи твари идват, за да разговарят с Бога. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. И този, който ги произнася от сърцето си, е в хармония със Създателя на заобикалящия ни свят. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. Също като Господа Исус Христос, който пости в пустинята 40 дни, неговите ученици се отправили към пустините за борба с дявола. Крайбрежието на Черно море е било едно от тези пустинни места. Споменът за първите християни и за Исусовия ученик апостол Андрей, проповядвал по тези земи, все още се пази в местността Яйлата край нос Калиакра и Фаладжа манастир и в многобройните единични килии по цялото северно черноморско крайбрежие. Тук първите монаси влизали в духовна битка, уповавайки се на безмълвието и молитвата, те се единявали с Бога. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. През вековете по тези места нахлували различни номадски племена, които опустошавали и завземали византийските крепости. Едни от тях били славяните, а след славяните и прабългарите. След като трайно се заселил тук, българският народ приел християнството, вече разпространено по тези земи. Така, по-късно през средновековието, по Северното Черноморие, отново придошли християнски отшелници – исихастите, като тези, които обитавали Басарбовския манастир, Ивановските скални манастири и всички манастири по поречията на Бели, Черни и Русенски лом, по Шуменското плато, край Велико Търново. И още – Странджа, Видинско, Плевенско, Врачанския и Ловешкия Балкан – Искъра и Софийско, били навсякъде по земите на България. Смертию смерть поправ, Исус тему гробей живота дарував. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, Исус тему гробей живота дарував. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, Иисус тем Бога. Посредством участието в литургията, посредством приемането на жертвата на Божия Син и покаянието, посредством безмълвието и посредством умната молитва, исихастите постигат богосъзерцание. Съзерцание на светлината на Тавор, на преображението Господне. Постигат обожание на човека и стават едно с Бога. Тази, така наречена сърдечна радост,
са преживели Свети Иван Рилски, Свети Димитър Басарбовски, Свети Теодосий Търновски, Свети Патриарх Евтимий. Кой ще се сети за връзката на Свети Иван Рилски тук с яйлата, с монасите? Отче, ще ни разкажете ли повече за Исихазма, за тук, за монасите? Идването най-вече в връзка с иконоборческите смутове в Византия, изпъждането, нали, на монасите и почитащите икони така от центровете на Константинопол и наоколо, нали, те се пръскат. Един път, значи, като обикалят Черното море през Крим, през Кавказ, стигат до тези земли, но и директно тук също. Идват вече така по-масово иконопочитатели, намират тук същата среда, благоприятна за обитаване. Презвитер Кузма преди тях се споменава тук също за Добруджа, за така почерняли места, монашески колонии. Исихазма специално, нали, той по-късно вече във Второ Българско царство, нали, Търновска школа, Теодосий Търновски. Тук е просто история върху история, нали, самото Първо Българско царство по тези земи се оформя. Плиска, Велики Преслав. Тогава още няма така вероятно развита църковна институция, нали, като монашество и българско богословие, да кажем. Нали, си хазваме съзърцаването на Бога, богомислието, нали, най-вече бих така препратил към свети Григорий Палама. Първоначално монашество, аскетизмът, нали, така доста усамотен. Вече доста по-късно се оформя като общежителното, киновийното монашество. Знаем от свети Василий Велики се оформя уставът на общежителното монашество, но те продължават успоредно. Има го и общежителното монашество, има го и самостоятелно подвижническо, така аскетическо килийно монашество. А иначе труд и молитва, това е монашеският живот. Самият манастир се оформя по образеца на семейството, където игуменът е баща, църквата е майката, нали? И всички сме чеда, деца, да живеем в едно съзнателно, доброволно и послушание и организирано, нали, като по тип семейство. Вървяхме малко по тези монашески пътеки в последните 3-4 дена. Обаче утре ще се прибереме всеки по къщите си. И кое е ценното, което трябва да вземем, което трябва да научим от Исихазма и от всички тези неща? Два пътя на човека за спасението. Нали? Или да изгради семейството като малка църква, да се спасява в семейния живот и това, което го заобикаля като професионални и други ангажименти, нали, така, съжителство в света, нали, или ако предпочита така да остане в девство, нали, да се посвети, да влезе в семейството на църковния живот към Бога. Не бива едното да бъде за сметката на другото. Така трябва да има баланс. Нали, той може и в офиса, и в кабинета, и до компютъра да бъде така също духом. Да знае, че днеска е преображение или днеска е благовещение, но в силата на определени обстоятелства да не е в църквата. Това не е фатално. Църквата се моли за всичките си членове.
Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи. Намираме се в музея на Ладжа манастир. В тази част на музея доста ясно е представен как е протичал, т.е. как си представяме ние, че е протичал монашеския живот в този тип манастири, скалните. Аладжа манастир означава пъстър манастир. Аладжа е турската дума, означава пъстър. И може би един от най-известните скални манастири в България, с огромно количество поток, които пристига тук. Аладжа, пъстър манастир се нарича, защото е имало стенописи. За съжаление, те не са останали. Има два пласа стенопис. Горния е от по-късно време, от 13-14 век, а долния пласт е от много по-рано време, т.е. 9-10 век. Ето тук вече може да видите как едни помещения са служили за килии, за нощуване, за храна. И този манастир е уникален с това, че наистина ясно са разграничени отделните места. Църквата, магерницата, т.е. мястото, където се е приготвил храната, и трапезарията, и както и жилищни пространства на едно сравнително малко разстояние, малка квадратура, има голямо пълния комплект от манастирски неща, ако мога така да се изразя много грубо. Манастира, както тези другите крайморски манастири, които гледахме вчера, има живот в него още от 4-6 век, т.е. монашески живот. Т.е. християнството, което прониква в България наистина още от апостолско време, но предимно по крайбрежието. Тук се е загнездило и е започнало да процъфтява, за разлика от вътрешността на страната, където този тип монашество се развива едва след приемането на християнството от свети цар Борис I през 856 година. По време на Исихазма, както на всички останали места, които посетихме, и тук има голям разцвет. Има податки, че тук от няколко пръстена и неща, които са намерени, че тук има живот дори през турското робство. За разлика от останалите манастири, които посетихме, в тях си спомняте, че с идването на турците, живота в тези манастири умира, бива прекъснат. Всеки ден беше под свое собствено мото. Първият ден беше освен събирателен, втория така и опознавателен. Втория ден беше започна с молитвата, с литургията, и то с една истинска литургия, с докосването наистина до останките от върховете на този християнски живот в Басърбово и в Иваново. Следващия ден, след това с Червен, който е наистина един много добре запазен български град от това време. Следващия ден пък беше посветен на едни много забравени диви манастири, и не знам дали... Според мен това е така едно от най-хубавите места изобщо в България, Шуменското плато. Следващия ден пък беше посветен на старите български столици и на такива места културни и духовни, които като Мадъра, които винаги са носили своята духовност и своята култура, и винаги са били населявани по всяко едно време от човешката история. Вчерашният ден пък беше на морското монашество посветен, което мисля, че също беше друга тема. И днешният ден е завършваш.
началото на края. Туристическото, комерциалното и така нататък. И ми се иска сега аз да спра да говоря и да ви попитам първо всеки един от вас как се чувства в момента. Не знам от кой да започнем. Кой се стана? От Лили. Аз се чувствам направо природена с нови сили, които може би и спомена, който ще запазя, ще бъде много дълъг. Се надявам, колкото Бог ми дал още дни, да ги посещавам и посветя на такива места. Благодаря ви много. Бог да ви пази. Там назад. Стефче, Жени. Аз се чувствам много добре. Радвам се, че местата, които желах да ги посетя, ги посетих с обяснение, с разяснение, с осмисляне на това, което вече съм знаела. Благодаря за организацията, благодаря за всичко и желая все така да се развиват нататък нещата. Смисъл, нови екскурзии, нови маршрути, успех. Сега лично за мен е малко по-високо беше натоварването, отколкото очаквах, но знам, че това е лично мое мнение, но въпросът е, че се справих. Браво. Това е най-важно. Браво на всички, които наистина им дойде в повече и се справиха. Да, дойде ни и се справихме. Да. Слава Богу, Бог ни помогна. Безкрайно съм благодарна, безкрайно съм щастлива. Душата ми просто ликува. Аз нищо няма да кажа за пътуването сега. По-скоро ви моля за прошка за това, че многослових. Тук, както каза отец Василий, го няма хоризонта и не знаеш къде свършва морето и започва небето. Беше изненадващо, вълнуващо. Докоснах се до скалните манастири, историческите градове, много разбрах за Исихазма и се затвърди убеждението ми, че смиреността и съзерцанието са много далече от мене и трябва много да се старая. Аз също благодаря за това пътуване. Много се радвам, че взехме участие в него. Местата, които посетихме, наистина са уникални. Успяхме да почувстваме. На много местата са дори с опасност, защото са високи. По тези места се върви само с молитва. Така че се потопихме в един свят и духовно заредение. Да се върнем отново. И с надежда да посетим пак нови места и да научим повече за християнството, за православието по нашите земи. Благодаря. Дай, could you tell us, how do you feel now? I enjoyed this excursion so much. And I could go to many places where normal tourists cannot go. So that is very, very good experience for me. Thank you very much. Аз се чувствам обновен. И ще си спомням дълго беседата с отец Добромир, вчерашната с отец Василий, които оставиха трайни следи в моя живот и ще ми служат и като напътствие. Щастлив съм, че съм участник в екскурзията. Аз в началото на това пътуване тръгнах повече или по-малко без никаква представа за това, което ще видя, или и с нагласата, която е повече беше туристическа. Но посетихме едни места, които са следи не само в камъка за един много, много силен подвиг, но те са и следи в духа и аз смятам, че много, много бързо, много, че това, което на практика тези камъни помнят, духа, който е там, все още стои и всеки, който желае и е готов за това, може да го приеме и да си го отнесе в
в дома и това може да го крепи дълго време. От това пътуване, този вид екскурзия, поклоннически туризъм, разбрах, че не е достатъчно да имаш добра работа, добро положение в обществото, добро семейство. Не е достатъчно да имаш много богатства. За какво ти са всички тези неща, ако нямаш вяра? Благодаря на всички. И ни ти благодарим. Меги? Меги? Меги, да. Ами, аз искам първо да кажа, че наистина групата беше страхотна и съм сигурна, че Господ се е постарал предварително да ни събере точно в този състав, за да можем всички ние да почувстваме Бог, Божието милосърдие, Божията благодат, любовта, която наистина, както каза Данчо, всичко това, този дух, който тези камъни, местата, по които бяхме, тези места са съхранили, това Господи помилуй, звучи по... На тези места наистина го казваш от душа. Аз искам да помоля Милена да остави камерата и да отиде ей там. Ей така, аз ще гледам. Моля те! Ма иначе няма да е пълно пътуването. Не, пълно. Пълно е! Искам да отидеш, моля те си, ние там при Меги. Пейде само за... Нашият оператор Миленка не застана пред камерата, за да остане в сянка. Но камерата улови сянката й, а ние уловихме и самата нея. Без нейната жертвоготовност и професионализъм нямаше да има филм. Сега пак ли за днешком се слиза? Гери се справи прекрасно с организацията и за миг не остави никой да се отплесне. Нито Дайски, нито дори отец Василий Селемет. Но не допусна и никой нищо да пропусне. Ще ви помоля много така бързо и чевръсто, без да се късате, защото много време загубихме на Мадара. Come on, дай! Отче, хайде да ходим! Ако няма да се качвате, идвайте насам вече! Едва ли щяхме да видим толкова красиви пейзажи, ако не беше помощник оператора Данчо, който изнесе на гърба си най-тежката част от работата. Особено като се има предвид как работи останалата част от екипа. Но все пак нищо не беше изпуснато. Peace! Make love not war! Дай често сам търсеше смисъл на случващото се. Просто защото не разбираше български. Най-бързо научи какво означава «Хайде!». Хайде, групата! След това пътуване, Георги и Дайски се заминаха по-добри приятели от всякога. Добротата на Добри стопли душите на всички ни. Без вярата на вяра, нашето пътуване не би било това, което беше. Като истински учен от БАН, Наталия не пропусна нищо, както в приготвянето на храната, така и от лекциите на Гери. Жени направи всичко възможно за невъзможното и бе навсякъде. Качи се по стълбата на Костадиновия манастир, а после слезе и обратно. С не по-малък риск за живота си и Стефка не пропусна нищо. Виртуоз в шофирането, изработването на туристически тояшки и приготвянето на огъня и скарата, Петко напълно заслужи малко почивка. Тояшките на Петко най-оцени Лили. Усмивката на Лили непрекъснато ни напомняше, че във всичко трябва да виждаме хубавото. И в стръмното слизане, и в изкачването нагоре, и във взаимната помощ. Така никога няма да пропуснем прекрасните мигове, с които Бог ни дарява. И наистина, понякога се случва в сърцата ни да се събере толкова много радост и любов, че те сами избликват и душата ни удържа без да ги сподели. Заедно с народните ритми, пренасещи от век на век духа на българския народ, душата полита нагоре, издига се и достига Бога. Както се случи с душите на всички нас, които взехме участие в това пътуване поклонение до скалните църкви и манастири на България. Повече души, повече сърца, по-силна молитва. На място, където не знаем къде свършва морето и започва небето. И поглеждам нагоре да кажа едно простичко благодаря. Тръгваме си развълнувани, щастливи, ликуващи, обновени.
с трайна следа в душите, с много любов в сърцата. И от само себе си ми идват на ум думите на апостол Павел. Щом любов нямам, нищо не съм. Тебе благословим.